Вие сте двама от наградените в хуманитарни науки и социални науки и право. И право, да. Ето, човекът от социални науки и право го питам веднага. Коментар. Една институция, преди да ми разкажете подробности за вас, една институция е поканена да даде отговор на човек, за когото тя отговаря. Тъй като не идват. Твоят коментар като редови студент. Всеки един човек има право да се обърне към институциите за подкрепа. Няма да ми говориш като по учебник. Моля те, кажи ми, харесва ти, не ти харесва, разбирам ги, не ги разбирам. Да, всеки има право, ние се обръщаме, те не ни отговарят обаче. Този казус. В компания сме и те питам. Какво ми казваш? Мога да ви кажа, че отказът на институция да помогне на един човек представлява, колко и странно да звучи, административен акт. И този административен акт може да се обжалва. Така че човекът има много възможности не само към институциите, но да се обърне и към съда, особено ако има конкретно искане. Така че нека да продължава да си търси правата. Пътят му не спира до тук. Има механизми. Каза бъдещият юрист. Благодарим ти. Нека сега да ви попитам, Теодор, фамилия? Теодор Тотев. Тотев и Енчо? Тилев. Кажете ми, къде учите, момчета? Ами аз съм студент в Пловдивския университет Паисий Хилендарски в 4-ти курс. Следвам в бакалавърската програма руски и немски език. Руски и немски език? Аз съм студент в Софийския университет Свети Климент Охридски, в юридическия факултет. Сега карам държавните ми изпити, студент съм по право. Добре, кажете ми, какво означава за вас? И, първо, сами ли пожелахте да участвате в студент на годината, тъй като знам, че всъщност може да бъдете номинирани от ваши колеги и така нататък. Сами ли проявихте желание да участвате? Ами при мен, да, всъщност трябва да кажа, че наградата, която получавам и тази година, за мен е втора. И тази година? Да. Това прозвуча добре. Миналата година спечелих наградата в същата категория хуманитарни науки, но тогава се проведе самото състезание се проведе в Варна. Да, аз сам избрах да участвам в това, защото смятам, че имам постижения, които ми дават шанса. Сега в момента да... Ами в тази година съм участвал в около 9 мероприятия. Ако трябва така хронологично, отначало участвах в един международен симпозиум в Велико Търново, след това в студентската конференция, която се провежда ежегодно в Пловдив. Също участвах в един обмен, който се организира от нашето Министерство на образованието и Държавния университет за руски език в Москва. Също бях стипендиант на фонда Руски мир. Виждаме Теодор да получава наградата си от кмета на София Йорданка Фандъкова. Това са кадри от вчерашното награждаване. Тоест, за втори път един активен студент печели награда. Теодор, вие? Аз имам няколко изяви. На първо място... сам ли пожелахте да участвате в конкурси или някой със студент подаде името ви? Сам си подадох документите, но в интерес на истината ми казаха за този конкурс, понеже... Ето наградата и на Енчо виждаме, така? Да. Понеже все пак покрай държавните изпити бях доста зает и нямах време да следя точно тези съобщения за самата награда. Но сам си подадох документите и наистина се радвам, че успях да... Защо за ни млади хора? Знаете ли, преди време когато говорим, че се сменят ценностите в обществото, винаги споменаваме едно такова потупване пред строя, което беше най-високата награда в едни други години. Когато да те изкарат и да кажат браво, той е победител в състезанието, тогава беше Олимпиада по математика и сега май. Примерно. Това беше значимо и това правеше децата и студентите важни персони. Сега, когато, не знам всъщност дали споделяте това мое виждане, но сега, когато времената са други, като че ли успехът се корени основно в притежаване на материални неща. Вие пък се гордеете с титли. Всъщност има ли такава подмяна на ценностите? Или наистина все още човек може да бъде значим с една такава награда, но без джип? Естествено, аз мисля, че всяка една такава награда е признание за постиженията на човека, за това, че той умее да работи в екип, че умее да
да работи и сам, когато му се наложи по проект да се представи в състезание, понеже когато аз отивам някъде, независимо какъв конкурс е, какъв проект е, аз отивам не просто в собствено качество, аз отивам от името на моя университет. Представям, винаги казвам, ето аз участвам тук като част от отбора на Софийския университет, участвам тук като студент от юридическия факултет. За мен това е много важно, понеже ми дава увереност, че и нататък ще успея да се представям. Различни ли сте в това представяне? Аз ще помоля колегите да покажат и наградата. Много хубаво сте сложили на масичката. Да, двете награди. Ето Енчо, обърни и тази. Различни ли сте в това свое желание? Да представяте не само себе си, а университета. Вървейки по тази линия, вие ще бъдете горди да представяте и страната ни и така нататък. Тоест, в тази игра за всички, а не игра само за себе си, наистина ли се среща толкова често или просто вие сте различни? Среща се, според мен. Енчо, как е в Пловдив? Аз бих казал, първо съгласен съм с колегата за това, че наградата не е единствено за мен. Аз бих казал също, че това е награда и за моите преподаватели, които са ме научили на нещо, защото всъщност аз отивам там като студент именно на Пловдивския университет и аз представям по този начин не само себе си, а и филологията в Пловдивския университет, така че смятам, че наградата наистина е награда и признание не само за моите успехи, а също и за моите преподаватели. А какво смятат пък вашите студенти, вашите колеги? Обръщат ли ви такова внимание? Каквото, примерно, преподавателите силно се гордеят, защото това е така доказателство и за тяхната работа, но са студентите или за тях сте зубари? Ако трябва да кажа за моя случай, поне надявам се да не ме смятат за зубър, но снощи, когато влязох във Фейсбук и си написах това, получих доста поздравления, така че надявам се, че другите се радват. Щастлив си, Теодор? И аз обикновено получавам поздравления, колегите се радват, както аз се радвам за тях, когато те успеят. Все пак ние сме едновременно и приятели, и конкуренти. Точно тази надпревара ни помага да израстваме нагоре. Човек трябва да се радва. Браво, много хубави неща казвате и аз наистина така разчитам българските студенти да са такива. Вие казвате в 4-ти курс, Енчо, Теодор също завършва. Да, сега завършвам. Добре, на къде от тук нататък? Коя е професията, която сте избрали? Вече в 4-ти курс трябва да знаете какво искате да работите. Аз искам да съм адвокат. Ето да се занимавам с такива случаи, като на този ваш зрител. Така? Безспорно. Защо не искаш да си съдия? Като че ли в България съдиите стават малко. Повече сте адвокатите, повече прокурорите, онези, които са съдии. Защо искаш точно адвоката, не съдия? Така, първо съдите не са малко, те са достатъчно. Нека да кажа, че е много престижно да си съдия. Да. Да станеш съдия е много трудно, има много изпити, не се става толкова лесно. И за това ли искаш адвокат, защото е по-лесно, или не? Не, и за адвокат има много изпити. И аз така си мисля, че изобщо не е лесно. При адвокат човек има повече възможности, по-голям шанс, така да го наречем, разчита сам на себе си, но пък както рисковете са повече, възможностите са повече. Веднага те питам за мнението ви за специализираният съд, който вече ще е факт. Вчера бе гласуван в парламента окончателно. Щом като е гласувам, да видим какво ще стане. Не знам доколко ще бъде успешен, според мен, след като реално съдиите, които ще са в специализирания съд, ще бъдат взети очевидно от общия, ще използват същия закон, ще съдат същите граждани. Мисля, че няма да има някакви съществени промени. Не си чак такъв голям оптимист за този съд. Добре, Енчо, ти с какво ще се занимаваш? Аз за сега поне се надявам да продължа в областта на филологията, с това, с което до сега се занимавам. И в този смисъл мога да кажа, че съм щастлив човек, защото първо уча това, което искам, второ надявам се да продължа да уча това, което искам. Добре, в областта на филологията искаш да станеш преподавател. Да. Искаш да станеш преподавател. Всъщност това е нещо, което винаги съм искал. Така, независимо от ниските заплати. Нали знаеш сега, в образованието има криза. Да. Но при адвокатите не е чак толкова сериозно. Това според мен все пак не е най-важното и не трябва да е водещото при избора на професия, поне според мен, защото да си преподавател, ако използваме и другата дума да си учител, т.е. ти учиш хората не само на нещо материално. Това е призвание, не е само професия. Да е състояние на духа, отколкото... Кажете ми, по повод състоянието на духа, ето сега е момента да си пожелаете, ама за да не бъдете егоисти, кажете нещо на зрителите, което трябва да ги води през 2011 година.
Нещо, което е важно. Аз бях пожелал първо на зрителите една здрава 2011 година, също да вярват в доброто, да вярват също и в красивото и да осъществяват винаги мечтите си, защото когато човек следва мечтите си и искрено вярва в тях, аз съм сигурен, че те се сбъдват рано или късно. Вие сте едно доказателство, Теодор. Аз ще пожелая на вашите зрители да са живи и здрави. Идва нова година, ново начало, нека да започнат нещо ново. Животът е прекрасен, ето една прекрасна зима, доскоро беше топло, надявам се и лятото да е така хубаво.